Възпитаници на музикалното училище в Стара Загора показаха музикални умения в концерт, част от седмицата посветена на патронния празник на училището и годишнината от рождението на Христина Морфова. Специално участие в музикалната вечер взеха и преподаватели от клавирната катедра. В историята на операта на 20 век българката Христина Морфова е наистина явление от световен мащаб. Невероятният ти глас, цели три октави, я прави сравнима единствено с Мария Калас. Родена е в полите на Тракия, в Стара Загора, на 24 април 1889 година. През детството си често гостува на своите лели във Велико Търново, а в последствие е записана да учи там. Тогава за първи път посещава театрално представление в салона на читалище Надежда. От този момент я завладява голямата магия на сцената и тя се отдава на изкуството за цял живот. На 1 септември 1974 година със заповед на Министерството на просветата е открито и музикалното училище в Стара Загора, което получава нейното име. През годините то успява да изгради собствен облик и да се утвърди като трайно присъстващ фактор в музикалния живот на града и страната. Осъществени са и редица задгранични изяви. От неговите класни стаи излизат редица познати от сцената имена, голяма част от които са намерили своята реализация зад граница. В своята вече над 40 годишна история Национално училище по музикални и сценични изкуства Христина Морфова е удостоявано с редица престижни награди за принос и достижения в музикалната култура и образование.